Ало! А, какво си мислите, че прати в кабината на доктора? Как? А, ало, За къде? какво сте тук? Да, бе. Какво му е? На нашия ли, бе? Такова е. Извинете, аз мисля, че е мъртъв. Не, нищо няма. Какво му е? Такова, вчера мислих, че като го гледах, някакво такова беше, ама по-нормално, сега по-зле. Какво е Като го правил? гледах, мислих, че е бъкнал в контакта, ама после го видях, седи си на компютъра, е така, обаче, ама десктопът седи, аз викам, за какво гледаш десктопа, какво ще правиш с него? Той нищо. Нищо. После гледам отворен, ама аз съм наблюдателен, такъв гледам отдолу, отворен Да. хрома и по едно време отваря, нали, хрома с Фейсбук, обаче гледам, че е заредено много табове Да. и се сещам, че и аз съм го правил това нещо, нали, много табове така. И май не знам къде е влизал в някакви сайтове и такива деца. Много вируси. Порно сайтове? По-да се каже, да, защото и аз съм влизал, да, знам какво, много добре знам какво. То от тогава така някакси... Господин Айдън, Да, вие влизате ли в порно сайтове? ами... Ами... Чакайте. Добре, Понякога както и влизам, да. понякога влизам. Добре, вие кафе давали ли сте му? Ай... Забравих. Нали, аз вчера забравих кафе му дам, бе. Кафе. Май затова така, бе. Мисля, че има нужда от кафе. Венозно. Кафе! Венозно. Венозно! Кафе. Венозно кафе! Да, бе, кафе ша. Само кафе ша това. Не мога от друго да. Господин Николай, вие имате нужда от венозно преливане на кафе. Да. Моята група е лаваца. О, не. Да го духа експресо.